Здравейте, клипманяци! Аз съм Руслан Ергоманов. И днес ще заснема наградите от Attack Mode Season. Първо, ако не се лъжа, в горния ви десен ъгъл, горе-долу в момента, ще ви излезе един въпрос. Дали да продължавам с тези Attack Mode V? Аз мисля, това ще е последното или предпоследното, тъй като ще променят нещо в Attack Mode. Но ако продължа да дават реварди и такива неща, дали да продължавам? Защото виждам, че всъщност ви кефи, да, наистина събирам по 20-25 лайка и приблизително 1-2-3 лайка максимум. За което ви благодаря, но не виждам особено голям интерес да имате към това. И да, може да напишете дали искате да продължавам с специално този тип. Стигнах 700 000 фена, да, наистина разочарован съм, но в крайна видеото ще вземем 2 доста добри играча. Затова нека започваме просто с отварянето на тези, макар мизерни, така все пак пакове, нали? Ще се пробвам да стигна FIFA, не, FIFA Champion няма да стигна, но ще се пробвам да стигна поне някакво Legendary този път. Да, от нищо не ни даде от 3 Silver. Плюс 5 Silver плюса, нека видим. Така. Така, това ще бъде кратко видео. 2 голд плюса, ето тук става малко по-интересно. В смисъл, оп, не, Иванов, обаче българин ми се пада тук. Ами, добре, доволен съм от този пак. В смисъл, изиграх няколко мача, за да вдигне 100 000 фена, за да взема още един. Так, мол, пак, добре, тук да видим. Аре, де, човек, никакъв елит ли няма да ми даде тук. Добре, все пак. 3 голд плюса. Да видим, имаме ли шанс за нещо добро. Добре, започваме от средата. Не. Не. Затварям си очите. Добре, отварям ги след 3, 2, 1. Не. Нищо добро не ни носят тези пакове. 3 голд и 1 атак мод голд. И после, естествено, or better. И после, естествено, ще отворим пака, който ни гарантира там един или два елита. Не съм сигурен. Но там става малко по-интересно. Да видим тук. Не, не, не. Аре, искам елит. О, Азар, добре! Добре, Еден Азар се пада тук. Ох, не е особено скъп, но да пакнем Еден Азар, ето това е нещо много интересно. Ох, добре. Доволен съм, определено съм доволен. Еден Азар пакваме тук. Да. В смисъл... не би бил скъп, тъй като имам планове за него 85 азара да се вземе много лесно. Но все пак да пакнем азар, това не е нещо, което се случва често, особено от пак, който нямаме гарантиран. Елит и то 85, забележете. Не се случва често да пакна толкова добър елит. И така, може да палча нагоре за този елит и да продължаваме напред. Още не мога повярвам, че от такъв пак пакна азар. Но нека продължаваме с последния пак, после ще вземем два много добри елита. World Class... One pack. Нека видим, кои ще бъдат нашите елити. Ако ви отворя, естествено. Да, с логото на MobiZen съм тук. Нямах време, директно исках да го заснема. Нека видим тук. World Class Token, естествено, в средата. Добре, тук да видим. Кагава сега. Затварям си очите. Натискам го. Отварям ги след 3, 2, 1. Чак, what? Не го натиснах. Добре, пак затварям ги. Отварям ги след 3, 2, 1. Чакай да го отворя. Да, 3, 2, 1. Дъглас Кошта, добре, ами двама играча от Бундеслигата. Не толкова лошо, но Дъглас Кошта има много зумната снимка. Това определено бърз играч, би ми послужил за някакви по-спешъл видеа. Но нека преминаваме на там, където трябва да се насочим. А именно, плановете за мастерите. От май месец, да, виждате, имам два World Class токена. Единия ще го вложа в Александро. И ще вземем Александро просто. Какво да ви кажа? Взимаме Александро. 90. Да, с World Class токен, доста мизерно наистина, но нека видим тук. Естествено, Александро, подобрямите има. Там има 86 Болтенк, ако не се лъжа. Да, 86 Болтенк. Много ме кефи Болтенк, за моя голяма жалост трябва да го сменя. Но... Така стоят нещата. Руфие. Сега ще вземем Руфие. На място на Руфие имам 89... Ще да кажа явно бок. Този. Моя. Моя другия атак, другия вратар на Атлетико.
И така, ето го и Руфие. Вратар в FIFA 17 на PlayStation и явно ще бъде вратар и в FIFA Mobile на мен. И сега ще ви покажа как ще стоят на отбора. Ето тук, виждате вече моята защита. Стана на 89, не знам какво толкова ме дели всъщност от 90. Единствено спили, което трябва да го сменя, но левите бекове не ме разбирайте погрешно, но над 84 ляв бек има за от 150-160к нагоре, 140 някъде. Нямам намерение да дам толкова пари за някой, който ще е 85-84. Затова за момента смятам да седи там Аспиликуета и може би някой път да сложа някакъв план да изпълня за някакъв лавбек. Добре, виждате, Александро много добре си пасна, качи оверал се, но виждате му статовете, има 96 пейс, 90 дриблинг, 86 дефендинг, 79 физикал, 88 пасинг, 74 шутинг. Просто много-много добра карта. Руфие също добре се намести, сякаш смисъл. Още си е 91. Перин ми стана 90. Да. Няма особено много статове за 90. Има 91 дефендинг и 88 физика, но другото не е нищо особено. Я да видим тактиките, дали имаме някоя по-добра. Има една дефанзивна, която си мисля, че би ми стояла много добре. Да, точно тази може би. В смисъл, виждате колко добре изглежда като цяло. 90, в смисъл, моята е 91, нямам намерение да я сменям, но вижте, мен лично ми се струва много добра, защото има доста добри играчи. Моята схема сте я виждали, предполагам, сега ще ви я покажа. Да. Ето това е моята схема. Лично като самата схема не ме кефи, но играчите, които играят, много ме радват. Да, и Аспиликуета ми влиза и в стартинг 11, което много ме дразни. Защото това е най-слабия ми играч в общо целия отбор. 83, смисъл, той е нормалната му карта 82, но няма как да не се вдигне поне с едно. Предположение, че имам толкова защитници, които вдигат какво ли не. Всеки един от играчите ми мисля, че е вдигнал там с по едно оверал. Родригес не е вдигнал, Орфие и Модест не са вдигнали. Но като цяло отбора ми, поне според мен, не е толкова лош. Може да оставите коментар долу. Какво мислите за стартинг 11 ми? Общо целият ми отбор не съм ви го показал, но да, в смисъл. Имам доста играчи над 91. Единственото, което може би ме задържа отбор ми да не е по-добър, е Аспиликуета, защото имам 90. Единствените играчи, които са под 91, са Аспиликуета, Перин и Юмтити, които са защитниците. В смисъл, да, не са лоши играчи. Аспиликуета не ме радва толкова много. Но, да, просто. Колман, Колеман, не знам как му викате, не знам как се чете, но е 97, Родригес е 99, Модест 92, Руфие 81, 91, което е на границата, Брахими е 93, което е за две над границата, Дани Себалюс, или както там се казва, и Фред са 92, и Хуан Мата също е на границата за 91. Може би, ако имах някой лавбек, който да е 85, може би щях в момента да съм 92 оверал. Нямам си ни най-малка идея. Просто, може оставите долу коментар. И през идните няколко седмици не съм 100% сигурен дали ще има толкова често видеа, за което се извинявам предварително. Но, да, смисъл, ако ще има видяще нещо по-така грандиозно, можем да ударим 1000 субскрайбера в тези няколко седмици. Естествено ще го отпразнувам, ще има и giveaway. Който giveaway, от сега ви казвам, няма да е нищо особено. За хората, които стигнали от тази част на видеото, ще им кажа. Giveaway е доста странно и мизерно звучи, но ще е на... Да, сега ще видите, как ще дам мата на някой, нали? Просто ще оставя две места в лигата и ще гивуя на тези две места. Смисъл, единственото, което ще се изисква от вас тогава, ще е да сте харесали видеото, да сте се абонирали, да сте коментирали, да сте над 76 оверал. Смисъл, да, защото самите настройки на лигата са такива, не че не мога да ги променя, но ще е малко тъпо да вкарам някой с 65 оверал, да вземе мата и да такова. Поне малко, нали, опит да имате. Да, то това ще е гивоя, смисъл на мата, когато стана 95 000 го, защото в момента сме 91-92 000 го. Ей, сега ще видя.
Както виждате, сме 91 000 го 215. И другите статове не са ни толкова лоши. Имаме 8454 фрикика, което не е никак лошо. Смисъл, следователно, не сме и толкова далеч от Пирло. Не сме близо, не сме и толкова далеч за българска лига. Доста се вдигат фрикиковете, съм забелязал. Другите неща не се движим толкова добре. Атак молдовете всъщност преди сигурно месец, месец и половина бяха 1000, сега са с 3000 и нещо повече, което също сте добре. И да, пак казвам, може да дадете вдигнат палче нагоре и да се абонирате за този канал. И реших, че можем сравно да си позволим един пак от 20 000, защото имам 431 000. Да, нека отворим един пак от 20 000. И да видим дали всъщност би ни се паднало нещо. Да, и от сега ви казвам, може да един почна горе, да се абонирате. Да, нямаме ли 2 гола, да разочарован съм, 20 каса все пак. Но нали се тая, може да палче нагоре. В ляво или в дясно може да се абонирате за мен, някъде там, може би за Веско да видите старо видео и така нататък. Да, това ще бъде, може да оставите долу коментарите дали я продължавам с тази поредица и дали ви радва и някакви идеи за видео, това ще бъде. Благодаря, че гледахте и лека вечер, лек ден, не знам кога ще видите това видео. Аз ще го кача веднага, така че да. Чао!